Здравейте, приятели! Вижте какво намерих. Това е, винаги съм го искала. Много е яко. Ето това фенерче също. Сега ще ги отворим. Само, че тук малко се затрудних с отварянето. Чакай. Как се отваря това нещо? Ох! Как се отваря? Хора, помогнете. Това ще го отваряме в следващото видео, във втора част. Сега ще отворим това. Само да разбера и това как се отваря. Не мога да го разбира. Не мога да ги разбия, чия. Някой ще ми обясни ли? Чакайте. Опрете. Чакайте, брате. Че много... Хора, пръснаха се. Сега ще ги събера. Ето го, чакайте. Сега ще ви покажа как се пръснаха по-точно. Ето. Много вкусно. Следвайте ме за още такива видеа. Чао!